Ръката му е стиснала гърлото ми, бързо се заглътка въздух, той отпуска хватката си, вдишвам жадно и получавам удар в стомаха. Аз нямам име, нямам и лице, оставам анонимен, записан, прошнурован, предаден и прехвърлян като папка с документи от дом за деца, лишени от родителска грижа, през кризисен център, после пак в дом за изоставени деца. Сега съм социално-педагогически интернат. Тази история не е художествена измислица. Ще ви срещнем с детето, преживяло всичко онова, за което разказва актьорът Владо Карамазов. Не ме е страх от никой. Господ отгоре гледа. Това момче скоро ще навърши 15, но вероятно няма да отпразнува рождения си ден със своето семейство, защото от няколко години живее във възпитателно училище. Обвинен е, че е насилил сексуално друго дете. Помниш ли как се почувства тогава? Зле се почувствах. Какво си помисли? Помислиш, що е някакъв затвор, къде ще ме вкарат с решетки. Няма да излизам никъде. Преди да попадне в интерната, детето е жертва на системен тормоз в семейството си в продължение на години. Това е едно семейство, в което е имало насилие, физическо насилие от страна на бащата към майката. Баща ми я беше прибил. Струши и ченето. Като по-малък бех аз. Детето е присъствало. Било е свидетел на това. Разделят се родителите. И така в един период от няколко години детето е гледано от различни хора. Агресивни прояви, така силна зависимост от тютюн, пушене на 10 години, така трудности в адаптирането му в институцията, в която беше, в училище. В интерната ни учат да поправим грешките си. Няколко уроците им са сурови. Интернатът обаче не е втори шанс за момчето. В институцията той става жертва на още по-жестоко насилие и то не от страна на другите деца, а на самите служители. Почнаха да бият децата, Кой да ги ги бие? удрят. Възпитателите ли? Да, Които са? почнаха да ги удрят. Тебе удрили ли са те? Мене съм удрят. Защо? Какво беше направил? Нищо не бях направил, почнаха да ме удрят с пръчка. С пръчка. Да, Къде те удреха? по краката. Който избяга, вкарват го в една стая и го прибиват. Как ще се защити? Като няма никой на кой да се оплачеш. Свидетели на насилието стават френски доброволци, посетили интерната през лятото на 2013 година. Видяхме едно психическо и физическо малтретиране на децата. Дни наред те бяха подлагани на истински мъчения от страна на възпитателите. Децата живееха в ужасни условия. Нямаше достатъчно храна, хранеха се навън, на земята. Липсваше хигиена, баните не работеха. Децата нямаха четки за зъби, кърпи и сапун. Нямаха дрехи, ходеха със старо и мръсно бельо. Видяхме тъга в очите на децата. Тъга и страх. Възпитателите ни казваха, че тези деца са много агресивни и не си струва да бъдем любезни с тях. Проявяваха расизъм към децата. На тези деца се гледаше като на престъпници, като на опасни криминални типове. Доброволците подават жалба в прокуратурата и сигнал към Агенцията за закрила на детето. Бяха установени тежки форми на физическо насилие от страна на членове на персонала върху настанените деца. В по-късен момент беше извършена и втора проверка. Там вече имаше форми на сексуално насилие между самите възпитаници. Децата имат изключително висок праг на търпимост към агресията и насилието. Това, което беше установено, че те почти ежедневно са ставали свидетели и жертви на насилие, което децата затвърждава един агресивен модел на поведение. Лицето ми е синьо, тялото ми е синьо. Така ме възпитават да не бъда насилник. Понякога крещя с глас, понякога безмълвно. Успявам да избягам, откриват ме, полиция, социални и отново съм на мястото, в което синините са затъмнени оценките. Жертва на системния тормоз е било и това момче.
Бой с пръчка от страна на възпитател с видими следи от физическо насилие върху тялото на детето. Личното мое мнение е, че ние сме длъжници по отношение на това дете. Сигнализирахме всички възможни отговорни институции, за да може това дете да получи нещо различно и действително да получи адекватна подкрепа. Но предвид рамките, които поставя нормативната уредба, това дете беше преместено в друго специално училище, в друг социално-педагогически интернат. Година след проверките на институциите, интернатът е закрит. Животът на това дете обаче продължава зад затворените врати на друго възпитателно училище. А имаш ли някоя мечта голяма? Нещо, което много искаш да ти се случи? Да си отида при майка. Мъчно ли ти Друго да си нещо. знае? Да. От кога не си я виждал? Тя идва преди 2-3 седмици идва тук. Виждах я, ама сега искам вече да си отида за винаги. Стегнах се, дойде ми акъл в главата. Сега като си излезна, съм казал, стъпна ли аз извън интерната, при мен бала няма да има. А споделяш ли си с някой, като имаш проблем? Не. Защо не искаш да казваш на хората? За кой ми да казвам аз съдбата ми на еди кой си, на еди кой си? Може да ти дадат съвет. Кой ще ми даде съвет? Някой, Не искам никой да ми дава съвет, аз сам си решавам живота. Кой ще ми бъде? Не си ли малък да решаваш всичко сам? На 14 години? На 14 години според мен съм си голям. Основният нормативен акт, който регламентира настаняването на деца във възпитателни училища, е Законът за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Въпреки периодичните си изменения, той функционира от 1958 година. Това, което забелязахме в България е, че няма никаква възпитателна логика. Тоест, това, което прави персоналът с децата, няма никакъв смисъл. Между децата и възпитателите няма никакъв диалог. Това е голямата разлика между българските и френските интернати. Имаме услуги, имаме социални работници, имаме възпитатели, но тези хора не са подготвени, нямаме необходимите професионални стандарти, за да знаят какво правят и наистина да могат да посрещнат нуждите на децата. Самия начин на интернатно отглеждане е нещо, което отдавна в Европа вече не е начин за оказване на подкрепа и грижа за деца. Местното население така ни ориентира към училището в самото населено място. Това е хулиганското училище. Има тази стигма по отношение на тези деца, а действително трябва да се промени нагласата в обществеността, за да могат тези деца да бъдат реално реинтегрирани, ресоциализирани в общността. Тези деца не бива да ги разглеждаме само като правонарушители. Това са деца жертви. Аз съм само на 16, но оставам анонимен. Без име съм, защото не мога да бъда назован. Но моята история е истинска. Моята болка е истинска. Моето настояще е истинско. А бъдещето... Бъдеще... Следващото бягство и следващата институция. Освен ако нещо не се промени.